Мале, кой е тази пъпка? Точно преди другата ми среща с Иван. Скоро бях поръчала някакъв продукт, пъпко-трепач. Някъде в шкафа е. Може пък да потейства. Трябва да поставя на пъпката през нощта и на сутринта да го измия и ще видим дали има резултат. Чак не мога да повярвам. Пъпката ми я няма. И вече се чувствам уверена и красива за първата ми среща с Иван. Здрасти, много си красива днес. Мисия успешна. Благодаря ти, пъпко трепач. Благодаря ти, пъпко трепач.